Здравейте, добре дошли при Pick and Dazzle на всички фенове, потребители, клиенти, любители на козметиката и всички, които се интересуват от това да бъдат красиви, да се чувстват щастливи и въобще да бъдат в крак с най-новите тенденции в бизнеса, в технологиите и, разбира се, в красотата. Днес ще изтеглим с жреби печелившите в нашата игра, която беше в сила от 1 до 15 септември. Между прочим, извинявам се, че говоря зад екрана, но днес най-важното е да гледаме какво ще покаже екрана. Но преди това да си припомним каква е наградата. Може би вече сте разбрали, че Pick and Dazzle предлага висококачествени козметични продукти от европейски марки, закупени директно, много от тях ексклузивни марки, нови марки и интересни продукти, които се доставят по един също иновативен и много интересен начин, уникален за света, а именно козметична кутия, която е с индивидуално подбрани продукти за всеки клиент всеки месец. Това е една уникална оферта в света. Ние до момента не сме открили друга такава подобна. Няколко са вариантите, измежду които може да си избирате, а именно луксозните Premium Pix са много обичани от нашите дългосрочни клиентки, които някои от тях вече повече от 2 години пазаруват всеки месец, тъй като много им харесва не само качеството на продуктите, обслужването, но и голямата отстъпка, която получават тук, а именно продукти на стойност 160 лева, заплащат 100 лева. Това, разбира се, е цената за 6 доставки, но може да си изберете и по-кратък период, 1 месец, 3 или 6. Печелившите в днешната игра ще се възползват от варианта Dazzling Peak изискани, средния вариант. Тук цената е 110 лева, стойността на продуктите, но се заплаща 70 лева, като разбира се те ще получат един купон за 100% отстъпка, за да си получат продуктите като награда безплатно. Тук е важно да се каже, че портфолиото на Dazzling Pix е много голямо, с много възможност за избор на продукти и интересни марки. Разбира се, за тези, които се грижат за своя месечен бюджет, както и за своята красота, варианта Sleek Pix е също много добър вариант, където продуктите са на стойност 60 лева, а се заплаща цена от 35 лева. Важно е да се знае, че при никой от тези варианти не се заплаща предварително. Всеки месец си заплащате цената при доставка или, ако желаете, за по-лесно с PayPal електронно. И, разбира се, можете да се откажете, ако решите, че нещо се е променило, интересът ви е променен и да прекратите тези доставки. Но да се върнем към нашата игра, където интересът беше много голям. Първият пост на Фейсбук е достигнал аудитория от над 4500 потребители на Фейсбук и имаме около 160-170 харесвания, споделяния и коментари. Това, разбира се, е прекрасно, за което ви благодарим. Имаше няколко поста за тази игра. Някои от участниците са отбелязали и са изпълнили условията в другите постове, така че ние се опитахме да съберем всички от тях на едно място. На страницата има специална статия, където може да видите дали сте в списъка, дали всичко е изпълнено коректно. Използвам да кажа, че имаме над 600 публикувани статии на сайта с представяне на продуктите, козметични процедури, мода и въобще най-последни тенденции. И така, списъка с участниците ще използваме една програмка за случайен избор на имена. Бих искала да кажа, че ще изтеглим няколко имена, като първите двама са печелившите. За всеки случай, ако се окаже, че не са изпълнени условията от играта, е добре да имаме и няколко резерви. Така че всичко да е точно и в интерес на клиентите и на участниците в играта.
И това, което очакваме от печелившите, е да се свържат с нас на Facebook страничката, да ни изпратят техния имейл за контакт. Това те трябва да направят до 23 септември, след което ние ще се свържем с тях. В едно следващо видео ще покажем как могат да изберат продуктите с помощта на нашия алгоритъм за бързо намиране на продукти, или ако желаят да се възползват от съвета на нашите специалисти. Ние работим с тези продукти и многобройни клиенти ежедневно и, разбира се, знаем кои от тях най-много се харесват и на кои профили и интереси отговарят. И винаги се стремим за клиентите, които желаят да се възползват от тази услуга за избор на клиентите от нашите специалисти и от нашия софтуер. Винаги се стремим да намираме най-точните попадения. Благодарим ви още веднъж, бъдете красиви, бъдете щастливи и до нови срещи с Pick and Dazzle.